Добре дошли в света на уелнес. Аз съм Мария, намираме се в шоурума на фирма Атама, изключителен представител на Техноджим с 30 годишна история на българският уелнес пазар. За мен е удоволствие да ви представя нашите специални предложения за ефективна тренировка у дома. Personal Line. Изключителното бижу във вашия дом, създадено от легендарния дизайнер Антонио Читерио. Истинските диаманти на нашата фитнес колекция. Бъдете здрави с Техноджим и заблестете с Altenbach.